най-богатите милиардери на планетата? Кои са най-печелившите холивудски продукции? Кои са най-добрите страни за развитие на бизнес? Това са част от класациите, които ви представихме до този момент в предаването Чарт на Бизнес телевизия България On Air. Днес ще ви покажем една не толкова сериозна, но много любопитна ранглиста, създадена от изданието Business Insider. Останете с нас в следващите минути, за да видите кои са най-сексапилните изпълнителни директори на световно известни корпорации. Започваме с номер 13. Тук се позиционира една очарователна блондинка на 32 години. Тя е шеф на международната компания Journal. Името ѝ е Клер Чеймбърс. Тази красавица започва кариерата си като специалист по управленско консултиране. Тя споделя в интервю за Forbes, че е била изключително срамежлива в началото на своята бизнес кариера. Трудно ѝ е било дори да говори пред публика. Днес управлява една от най-мощните фирми за бельо. Модната индустрия по принцип е благосклонна към красивите и интелигентни личности. И за това не е очудващо, че компанията бележи впечатляващ ръст под ръководството на тази крехка дама. На 12-та позиция господин Джейми Даймън. Той управлява известната на всеки един финансист компания JP Morgan. 56-годишният директор е известен като любимия банкер на президента Обама. Именно той инициира подпомагането на правителството по време на криза. Господин Даймън спечели приза най-добър изпълнителен директор в Америка за последните няколко години. Класацията на престижния Institutional Investor. В днешната класация пък мистър Джейми Даймън фигурира не само заради харизматичните си маниери, но и по простата причина, че много прилича на холивудски актьор според американците. Поведението му е умерено и демонстрира интелигентно самочувствие. Една позиция по-нагоре е изпълнителният директор на компанията Дунер. 11-ти в света е мистър Роб Страсбърг, един младежд бизнесмен на 43 годишна възраст. Страсбърг е изпълнителен директор и главен творчески директор на Дюнер, базираната в Детройт рекламна компания. Страсбърг е в основата на рекламните кампании на известни брандове като Burger King, Sprite и Volkswagen. Той е носител на ред престижни отличия. В неговата бизнес сфера, като едно от най-важните, е присъствието му в класацията Топ 10 на най-идейните директори в света. Синеока, русокоса, слаба и висока. Никой не може да каже, че е на 51 години. Управлява едно от най-мощните студия в киноиндустрията. DreamWorks, името ѝ е Стейси Снайдер.
след като завършва юридическия факултет в Калифорнийския университет в Лос-Анджелис, Снайдър полага основите на кариерата си в Холивуд. Тя стартира от най-ниското ниво в йерархията, за да се издигне днес до поста изпълнителен директор. Била е на отговорна длъжност в конкуренцията Universal Pictures, но таланта й се разкрива напълно, едва когато постъпва в DreamWorks. Ентусиазъм, доброжелателен към всички е и управлява една от най-мощните компании в уеб-бизнеса – Zappos. Неговото име е Тони Хеш. На 38 години той вече е милионер, при това съвсем заслужено. Азиатската му визия, комбинирана с европейска пробивност, го класираха на 9-то място в тази любопитна класация на Business Insider за най-сексапилните изпълнителни директори на света. В допълнение на ангажиментите си на изпълнителен директор на най-популярния онлайн магазин за обувки и аксесуари Zappos, Хиш стана популярен и с проекта си по обновяване на визията на Лос-Анджелис, където е базирана и компанията му. Той работи за съживяване на центъра на града, като инвестира 350 милиона долара от, забележете, личните си спестявания. Инвестицията е направена в различни проекти за разкрасяване на града. Обаятелен милионер, перфектен мениджър и мъж с кауза. Как да не бъде вписан в днешната класация? На 8-ма позиция се класира първата афроамериканка, която заема поста социален секретар при президента Обама. Името ѝ е Дезире Роджерс. Годишната бизнес дама днес е изпълнителен директор на компанията Johnson Publishing. Компания, която издава списанието Jet и популярното Абанос. Тя е винаги усмихната, лъчезарна и кипи от енергия. Присъствието ѝ в американската политическа история не остана незабелязано, а работата ѝ като изпълнителен директор е оценена положително от колегите ѝ в издателския бизнес. Тя е само на 29 години, но вече е автор на книга, превърнала се в бестселър и е основателка на една от мощните технологични компании. Нейното име е Клара Ши. Книгата ѝ, Ерата на Фейсбук, я направи популярна, а компанията ѝ, Hearsay Social, бележи ръст на пазара. Тя съветва клиентите си как да ползват в своя бизнес бързо развиващите се социални мрежи, като Facebook, LinkedIn и Twitter. Писателка, милионерка, дама с изумителни менеджерски способности и завидна репутация в сферата на интернет индустрията. Това е Клара Ши, жената, която заема 7-ма позиция в днешния чарт. Един мъж, който пое ръководството на мощна финансова институция в най-тежкия момент.
Това е изпълнителният директор на световно известната банка Societе Женерал, Фредерик Одеа. Именно той заема престижното шесто място в днешния чарт. Годишният бизнесмен има сериозен политически опит преди да заеме този пост. А знаем, че властта е най-силният афродизиак. Може би именно по тази причина ОДА е на престижното шесто място в днешния чарт. Преди да се присъедини към корпоративния свят на парите, той е бил назначаван на редица държавни постове, включително работил е в аудиторския отдел на Министерството на финансите. Той пое кормилото на банката през 2008 година. Кешмор е човекът, заел престижното пето място в днешната ранглиста на най-сексапилните изпълнителни директори на света. Гледате една екранизация по класацията на изданието Business Insider. Този директор е едва на 27 годишна възраст, а вече е мултимилионер. Изпълнителен директор е на собствената си фирма Mashable. Младежът, чието фамилно име означава в буквален превод повече пари, открива компанията си, когато е още само на 19 години. Това се случва през 2005 година. Идеята му е за новинарски уебсайт, в който да се публикуват, по неговите думи, доклади за значението на цифровите иновации и информация как те овластяват и вдъхновяват хората по цял свят. Този шотландски предприемач влезе в списъка на 100-те най-влиятелни хора в света на списание Time. Изключителната му красота извоюва прякор на сърцеразбивач за дамите, но не и на Дон Жуан. Отдаден на работата си, мистър Кешмор има по-скоро данни на модел и се вписва под номер 5 в днешната класация. Много от коментарите в сайта на Business Insider обаче смятат, че несправедливо е далеч от първото място и го предлагат за челната позиция на тази класация. Дженифър Хайман е амбициозната дама, която заема четвърто място днес. Брюнетката е на 31 години и ръководи един от най-иновативните модни сайтове, създавани някога. Още през 2009 година тя бързо реализира идеята си да направи достъпни и ултраскъпите дрехи, достъпни за всички почитателки на модата. Това е възможно чрез сайта и за модни стоки под наем. Срещу скромна сума, всяка дама може да наеме за седмица чанта, която иначе струва 20 000 долара. Роклите и в този сайт са на изключително ниски цени, близки до тези, на които се продават на едро. Джак Дорси, основателят на Twitter, е стъпил здраво на земята и на третото стъпало от стълбичката в днешната класация. Този амбициозен, вече 35 годишен мъж излъчва увереност и същевременно детски ентусиазъм.
Макар че е популярен основно с световно известната социална мрежа Twitter, идеята за която му хрумва докато е студент в Нью-Йоркския университет, Джак Дорси е и основател и главен изпълнителен директор на Square, компания за мобилни плащания. Моден дизайнер, предприемач и филантроп. 46-годишната бизнес дама Тори Бърч основава едноименната си модна марка през 2004 година. От тогава до днес жене главоломен успех. Няколко години по-късно тя стартира и Тори Бърч Фаундейшън, благотворителна организация, която се бори за правата на жените в бизнеса. Макар отскоро в модния бранш, тази дама вече се е позиционирала в челните места на брандовете, които продават най-масово. Модното и дефиле, представящо предложенията за идния сезон, пролет-лято 2013 година, обра овациите на критиката. Ето, че достигнахме и първото място в днешния чарт. Представяме ви екранизация на една забавна и любопитна класация от света на бизнеса. Тя е направена от изданието Business Insider и проследява списъка на най-сексапилните изпълнителни директори в световен мащаб. Преди да видите кой се позиционира на първо място и защо, ви предлагам да си припомним как изглеждаше чарта до този момент. Номер 13. Тук се позиционира една очарователна блондинка на 32 години. Тя е шеф на международната компания Journal. Името ѝ е Клер Чеймбърс. На 12-та позиция е господин Джейми Даймън. Той управлява известната на всеки един финансист компания JP Morgan. Единайсти в света е мистър Роб Страсбърг, изпълнителният директор на компанията Дунър. Стейси Снайдър управлява едно от най-мощните студия в киноиндустрията – DreamWorks. Тони Хиш управлява една от най-мощните компании в уеб-бизнеса – Zappos. На 8-ма позиция се класира първата афроамериканка, която заема поста социален секретар при президента Обама. Името ѝ е Дезире Роджерс. Клара Ши, автор на книга, превърнала се в бестселър и е основателка на една от мощните технологични компании. Това е изпълнителният директор на световно известната банка Societe Generale, Фредерик Одеа. Именно той заема престижното 6-то място в днешния чарт.
Ашмор е човекът за пето място в днешната ранглиста на най-сексапилните изпълнителни директори на света. Дженифър Хайман е амбициозната дама, която заема четвърто място днес. Ръководи един от най-иновативните модни сайтове, създавани някога. Джак Дорси, основателят на Twitter, е стъпил здраво на земята и на третото стъпало от стълбичката в днешната класация. Тори Бърч, тя е моден дизайнер, предприемач и филантроп. Годишният Бен Ретрей е основател на компанията Change.org, чийто едноименен сайт се стреми да насърчава социалната промяна чрез различни петиции. Change.org се превърна в един от най-влиятелните канали за активност на хората в Америка. Според Washington Post, той е толкова успешен, че вече от социална инициатива се е превърнал в печеливша инвестиция. Причина този мъж да оглави класацията на най-сексапилните изпълнителни директори на света е не само външния му вид, но и скромното поведение на бизнесмена. Ретрей поддържа съвсем обикновен начин на живот, макар че милионер живее с трима съквартиранти и кара старата си Тойота, която е вече близо на 15 години. Вие гледахте Чарт, предаването за бизнес класации на телевизия България On Air. Желаем ви приятни минути с програмата на нашата медия. We'll be right back.